Точни за домакините от Гоце Делчев бяха французинът Алба и Боби Хазуров. За Ботев с попадение се отчете Александър Якимов. Още в началото на двубоя двата отбора направиха добри положения пред двете врати. Мачът се играеше с много желание. Така в 33-та минута Алба успя да открие резултата след точно центриране на Марио Близнаков от пряк свободен удар. 40-та минута обаче Александър Якимов с страхотен удар от разстояние изравни за 1-1. В последната минута на първото по време Любо Витанов отвална цели на пречната града и показа, че домакините ще търсят и след почивката трите точки. Някак закономерно влезе като резерва Борислав Казуров в 63-та минута с глава, засече центриране на Близнаков от фал и отново даде преднина на домакините. Последваха протести на футболистите на Ботев Враца и жълт картон за Ангелов. Само 4 минути по-късно обаче дойде решителния момент в матча след бързо изпълнение на прак свободен удар от страна на Лазаров. За удар с лака директен червен картон получи бразилецът Жайро, който остави футболистите на Ботев Враца с човек по-малко. Вече в заключителните секунди на двубоя Пирин Гоце Делчев остана с човек по-малко, след като Любо Витанов извърши тактическо нарушение и получи втори жълт картон. Така след този матч Пирин Гоце Делчев остана 8 с 21 точки спечелени от 7 победи, докато Ботев Враца остана на 10-та позиция с 16 точки.